6. 66. 6. Искам да сложа това тук е те. Представи се там, кажи нещо. Здравейте на всички, добре дошли в нашия канал. Аз съм Менко, това е Дени. Това е ракия. Сия на върси. Това е ракия. Това съм аз. Много лойка, обаче няма лойка. Със светлини съм всичко на 200 лева. Няма, не знам това. Що? Да какво не изгледа. Какво ще правим? Ами, решихме, че ще оправим таванското. Много сложна задача. Да. Но не е невъзможно. Да, има доста работа, но решихме, че искаме да го превърнем в студия за снимане. Защо така решихме? Нямаме си друга работа и се чудим какво да правим. Сега ще направим най-якото студио тук и тема, ще ни трябва малко повече време. Ще направим като в поне 5 епизода, 6, как го чистим. Даже може и да са доста повече. Как го чистим, как изхвърляме бокуци, главно аз как изхвърлям, защото това трием тук му да изхвърли. Аз ще чистя черните пайжи. Не, да, добре. Добре, виж колко, виж ли там пайжа на какво става. След малко ще покаже за какво става на въпрос тук. Колко мухъл има, колко дивани трябва да изкарам. Диваните ми се ги изхвърля през прозореца направо, но ще щупа механа, няма че не. И така. Има много работа, трябва да се кърти, да се шпакова, да се чистят стените, да се чистят. После да се боядисват наново, всичко трябва да се изкара, да се оправи. Ти искаш да слагаме нещо на пода, да не се чува толкова много долу. Да, като трябва да го измислям. Иначе място е много интересно. Имаме тази стая е по-голямата, има по-малка. Имаме баня и туалет, всичко си има тук, можеш да видиш. Да. Ама не ще го направя като студио, нищо е такова. И като място единствено може да се гравира да се прави някакви бланклъците. Това е да се... Бланклъци не е правилната дума. Нейните работи, нейния бизнес да се води. Така по-добре ли? Да. После трябва да минем през интериорния дизайн. Значи може всичко да е много зле, но... В тази стая има поне 4-5 маси. Не знам къде ти ли, какво ще покажа. Аз вие ще си имам цвети. Да. Лилиоми любимиците тя. А, те закрина. Да. Това е най-важното нещо в момента. Но това, ако го оставим тук, ще умре от прах направо. Няма, аз ще го оставя в коридора. Добре. На стълбите. Ще така, виждате кадри на всичко случващо се в момента. Да. Пък ние ще започваме да вършим работа. Бау! Бау. Го зафащаме, всеки взима по една турба. И газ. Трябва също да я фърляме. Естествено. Моето по-добре така е така сторона. Защо и от двата края е запечатано? Такова имаме в нас и аз. Я, който. Такова преди да стане. Това не го фърляй сега. Няма да го фърляй си се, това виж колко пари. Не доста. Само, че моето е с такава... 100% се го запазвам. Много го моето е с такава кутия... кажи го. Каква е един слава? Каква е твоята кутия? Кожена. Кожена кутия ли имаш за твоето пергияче? Но моята е с моята пластик кутия.
Давай. Това няма бъде свързан никога. За да те наблюдавам. И гледай каква ръцачка има. Да, тя бачка ще. Обачкала се. Само трябва да батерии, това специално го свързвам. Пък ти си сложила на едно. На едно, не. Може да трябва да се запали. Добре, не става. Имам връзки, айде да, чувство му искаш. Не. Няма да ги свързвам. Ние съм кошава. Няма да ги свързвам пък. А беби, искаш ли беби? Искаш ли беби? Не мисля, че много да в момента. Беби. Даже имам верига за... Нова верига за спорвата. Спирал. Това съм поправил. Браво ти. Много халка. Сте, тя ще потрябва. Това в клиенти ли? Това да цвет ли? Да, още на линия, не е спирала. Това ще гъвно. Това е ракия. Сия да баш. Това е ракия. Това го занеса ли оттатък? Ще го занесем, чакай. Так им такова кабелч. Това е добавка. Какво е това и това стига? Сериозно ли го заради това? Какво? Да. Защо? Кому го даваш това? Да питам така какво е това? Де да знам какво е това? Първи го. Том Сойер. На диск. Какво е това, бе? Кое бе? Погънах я. Ти не гледаш ли къде сяда? Не. Ако бях сложила нещо стъклено. Имаш част на рижа. Не става детска мъжки! Мой. Какво е сладко! Виж качетно кое е било. Стара се усетил въпрос. Не. Прекалено само мацо да знам. Их майко. Да. Ето виж ма с такова. С носики. Това е баба, татко, леле и дядо. Виж леле, коя е хлена още така. Тати. И ти сте. Това са маца. Кой е магни тук, човек? Работи ли още? Тук е едно магни. Преди 150 години. Не знам дали се вижда. Това
Това са баба, дядо и тати. Първи клас на майка ти обни. Де съм аз? Не, няма да си. Аз съм. Не си много малък за такъв черно-бял албум. Май си ти. По муцунката е да... По кривия фейс. Да. Какво работа няма да свършим днес? Да. От снощи се опитвам да се прехвърля този телефон на този телефон. И ми казва, че няма достатъчно място в новия телефон. Ко правим сега? Ко правим? Меро, ко правим? А? Ко правим? Чуваме да чистим. Ко правим? Айде. Този килим има толкова много прах, че ако се изтупа, може и да се събере 1 килограм прах. Има места, където мазилката са рони. И аз ти като се директно на себе всичко пада в очите ми. Този филм познаваш ли? А? Този филм познаваш ли? Как го искам? Да, ще кажа аз как го искам. Чакай, стой! Ей, давай. Чакай, стой!
Нормално. Не. Добре, как? Как? Майстор Мани. Не мога да повярвам просто. Ти като не щеш да ми помагаш? Бе, този просто. А? Как го замъкна там, чак? Ами... Със сила. С моите две ръце. Да. Тая стая съм размествала 3 пъти, докато стигне до тази конфигурация, само да ти кажа. 3 пъти. Виж и там въгъла колко е чисто. Виж, виж. Виж. Виждам. Виж. И пак е мръсно. Да. Не мога, аз чак тези неща да не мога поема. Лели, това не е моята, мам. Айде. Става тъмно, става студено. Така всичко е нормално, нали? И аз така си помислих. Знаеш ли коя е следващата стъпка, която трябва да стане? Доктор не бъде. Как ще го спиш, като горе няма място и да ги служиш? Да фърля букусти. Трябва да се изкарат с чупи работа отгоре. Да. Еми, не се разбрахме, ти чистиш пък аз фърля букусти. Аз се чистих. Не си. Кой не съм чистила, бе? Не си. Това са практически работи, иначе изчистим. Събрах ги добра, да. Събрах Ти болесна. Добре. Че трябва да се изфърлят всичките драчки отвътре, да се изфърлят дивана. Лесна работа. Добре, хубаво. План за действие. Първа стъпка. Да изфърлям букуци. Не пет. Втора стъпка какво е? Каква е според теб? Да измиеш. Кой да измиеш? Еми всичко. Ами... Все пак. В принцип има лойка, обаче няма лойка. Ако трябва да се направи тавана, за да може да се направи стената и тогава Да, аз намерих един препарат там, за да усмуха за тя работа. Да, ма то тече. Не тече нещо. От какво ще тече? От таван. От покрива. Беше го оправим, той пише второ. Да се оправи муха. Пишем ти има гледа тъпо. Така. После ще се чисти. То с балата ще го маха ли? Не, трета стъпка пише чистене, изчистване. Чистене и изчистване, те ли? Пълно почистване. Бал. Своята стъпка. Енко хубаво да купим небеле. Да изберем и да купим небеле. Не може сега да почнем да гледам. Те да? Да. Не знам кой не трябва. Не. И ти ми беше хубаво, ние ще живеем там или ще не там? Ще снимаме. Ама ще живеем. Частично. Но то отвънка има 2 легла. И матраци има. Направо да заживеем там. Не, няма. Ще имам 2 ни. 1 диван. Маса жени. Аз и тъс, където е тъс... Облата е харесвам, в принцип. И аз се харесвам. Ако сложим нещо отгоре. Малко да я шкурим, просто да я минем на ново с нов лак. Добре, хубаво. Друго. Може да си имаме такива 2 фучила, да ги сложим в единия край и друг сетък да стане. Пак с една такава малка кафяна масичка и така, дете една писа. Значи трябва да... Щом ще и трите до тази страна, от друга страна, трябва да поимо не били с 2 страни, де факто. 1 диван и 2 фучила. 1 диван и 2 футила, хубаво, добре. Не бе, аз те питам. Добре, И като казваме, просто... Съгласен съм, той ОЕВ се работи за нас. Той ОЕВ за нас работи. Да. Знаеш колко... сега ще влезем да ти покажа. Колко пари струва 2 дивана? Един диван са 2 фучила. Добре, колко струва? Не знам, но отдавна ги гледах. Ще влезем да видим. 1000 лева. 1000 лева, бе. Може 80 лева. 1000 лева. 80 лева, знаеш какво е диван имаше. Ама няма да изберем тях, сигурен съм. Добре, хубаво. Сега ще видим. Така. От тези мехти пухови, които се казаха барбарони земи. Може. Но толкова взимам барбарони, няма смисъл от... Диваните. Не. Футиорите. Футиорите.
Трябва да се изберем. А кажеш, че барбароните са по-скъпи от вчера, само да ти кажа. Вчера ще значи. Нищо бъде сами. Първо да бах ти бухала, пък после ще да не бъде сами. Що да не бъде сами? Дета се по различен начин. Не. Знаеш какво тях тему? Какво бе? Цял комплект за такова снимане, отзади с зелен фон, с светлини, с всичко за 200 лева. Нямаме нужда от такова. Що? За какво не е зелен фон? Де да знам? Знаеш ли да мога да го купя? Да беше не се го купя. Това го ползват геймърите. Нямаме нужда от зелен фон. Ама какво ли? Ако ще ходим в Дубай? Ще правим да снимаме в Дубай. Ние са вече хора, ние сме в Дубай. Няма ги изстават. Пленцата от Монако. Такова с пленците. Да, и после трябва да се декорира. После какво? Трябва да се декорира. Това е с това работа. Ама виж, те 4, 5 или 5 точки станаха. Това ще колко много работа, знаеш. И кога трябва да стане това? Не да знам, кажи датата. 1 януари. Много. Дай до 1 януари. Дръпни чартата напише 1 януари. Нещо много се пише с голямо на. Да, знам. Си тая. Нещо това? Нещо друго не знам. Не знам. Аз не знам. Бих се да го чакам този химкал. Това работи ли? Да. Свърна си? Да. За какво си говори? Що бързаш толкова много? Днеска се възбързал, ще кажеш, че си на маратон. Добре. С бързите чорапи ли се? Бързи чорап, така кажа, бързи чорап. За какво се хванах? За какво се хванах на тия неща?